Общуване без агресия от Маршал Розенберг. Втора глава – морални присъди. Един от видовете отчуждаваща от живота комуникация е моралната присъда, която загатва, че хората, чието действия са в дисхармония с нашите ценности, са лоши или грешни. Поставянето на етикети и осъждането поощряват насилието. Голяма част, ако не и всичкото насилие, независимо дали е словесно, психологическо или физическо, и независимо дали се проявява между семейства, племена или народи, се корени в онзи начин на мислене, според който причините за конфликта е по вина на противника. Сравняване. Сравнението е форма на присъда. Общуване без агресия. Глава 3. Наблюдавай без да отсъждаш. Наблюдавай. Малко неща има, които да са по-важни и по-святи от това. Фредерик Бюхнер, пастор. Когато комбинираме наблюдението с оценката, хората са склонни да чуят критика. Индийският философ Кришнамурти отбелязва, че да наблюдаваш без да осъждаш е най-висшата проява на човешката интелигентност. Първата ми мисъл, след като за първи път прочетох това изказване, беше: каква глупост! И не забелязах как току-що бях направил оценка. Общуване без агресия. Глава 4. Неизразените чувства имат висока цена. Да вземем за пример изречението: чувствам се неразбран. Тук с думата неразбран правим оценка на степента на разбиране от страна на другия човек. И не споделям какво в действителност чувствам. В случая бих могъл да се чувствам притеснен или раздразнен. Затова с това изречение не се изразява чувство. Да вземем изречението: чувствам се пренебрегнат. Отново това е по-скоро интерпретация на действията на другите, а не ясно изразяване на чувства. Думи като пренебрегнат изразяват нашата интерпретация за поведението на другите, а не как се чувстваме. Да вземем изречението: чувствам, че не ме обичаш. В това изречение, според мене, тук не се изразява чувство. Това по-скоро изразява онова, което говорещият мисли за чувствата на другия. Когато думата чувствам е последвана от аз, ти, той, тя, те, то, че, като или сякаш, онова, което следва, не бих нарекал чувство. Пример за изразени чувства може да бъде: тъжен съм или болно ми е. Общуване без агресия. Пета глава. Поемане на отговорност за нашите чувства. Онова, което другите правят, може да бъде стимулът, но не и причината за нашите чувства. В ненасилствената комуникация ние бихме насърчили хората да направят още една крачка, да посочат от какво се нуждаят. Така техните нужди могат да бъдат удовлетворени най-добре, защото ще се знаят. Когато родителите казват: много не натъжаваш, когато носиш слаби оценки от училище, те намекват, че причината за това дали са щастливи или нещастни е в тяхното дете, а не в самите тях. Осъждането, критиката, диагнозите и интерпретациите са всъщност прикрит начин да изразим своите нужди. Критикуването на другия е прикрит начин да изразим своите нужди. Имаме по-голям шанс да удовлетворим своите нужди, ако ги изразим. Това, на което сме научени, е да търсим грешката в другия всеки път, когато нуждите ни не са удовлетворени. Често се стига до такова положение, когато вместо да формулират ясно своите нужди, двете страни са свикнали да се обвиняват една друга.
Общуване без агресия. Седма глава. Да изслушваме с емпатия. Според китайския философ Чуанг Цу, истинската емпатия означава да слушаме с цялото си същество. Емпатията към другите се появява тогава, когато изчезнат всичките ни предположения и предразсъдъци, свързани с тях. Емпатията, изпразване на ума и изслушване с цялото ни същество. Повечето от онези, които си мислят, че притежават тази способност, я нямат. Вместо емпатия, обикновено сме склонни да даваме съвети, да успокояваме или да разказваме за собственото си положение или чувства. Ето списък с няколко вида широко разпространени поведения, които възпрепятстват видът присъствие, който ни е нужен, за да се свържим с другите с емпатия. Това са съветване, омаловажаване, получаване, утешаване, разказване на истории, приключване на въпроса, съжаляване, разпитване, обясняване, коригиране. Когато се съсредоточаваме върху думите на хората и следим доколко те отговарят на нашата теория, тогава ние се обръщаме към тях, но не сме с тях. Основният компонент на емпатията е присъствието, да сме изцяло с човека срещу нас и с това, което преживява. Затова внимавайте, защото симпатията не означава същевременно и емпатия. Общуване без агресия. 10 глава. Изразяване на гнева. В основата на всеки един изблик на гняв ще намерите по една незадоволена нужда. Четири стъпки за изразяване на гнева. Първа стъпка – спри, дишай. Втора стъпка – разпознай осъждащите си мисли. Трета стъпка – свържи се с нуждите си. И четвърта стъпка – изрази своите чувства и нужди. Бъди наясно с агресивните мисли, които се надигат в главата ти и не ги осъждай. Упражнявай се да забелязваш незадоволените нужди, които стоят зад присъдите. Общуване без агресия. Моделът на ненасилствената комуникация. Първо, наблюдение. Когато аз виждам, чувам многоточие. Две, чувства. Аз се чувствам многоточие. Три, нужди. Защото се нуждая от многоточие. И четири, молби. Ясно моля за това, което би обогатило живота ми, без да изисквам. Били многоточие въпросително. Общуване без агресия. Думите са прозорци или стени. Думите са прозорци или стени. Осъждат ни или освобождават. Когато говоря и когато те слушам, искам любовта да огрее и двама ни. Има неща, които се нуждая да споделя. Неща, които са ми мили. Рут Бебермайер.